Ето тук сме се събрали, все хубави хора, ти ни давай, ти си. Майстро, по-бавничко, ако обичаш. Майстро, не знае китар. Емине. Изпращай го по интернета. Помоги. По-силно. Папарда. Помоги. Абе, няма да се по-силно, по-слабо. Добре, айде, давай. Ти си вече там. Добре, ще се разсърди, айде, пей. Ами трябва... Стиго това, ще... Не, давай, започвай. 3 и ново клипче, айде. Емине, помоги, папарда, помоги, папарда, не багоря, парняча. Колке го завесте, баба си кафява. Много позиви за на сардански. Още на бари магия. Давай. Давай. Ела, ради. Както гледам, Леля ми се съсипа, а? Вижте каква богата маса. Колко мезава, колко кьоса. Ето мечкар с мечкарски песни. Ето го кръстника. Ето го котара. Здравейте, мадами! Чухте ли Чичо Виники какво прави?